Kaj si be Johnny? Lala Johnny, опасно. Вот е загарски шарпанинец бе бала. Знаеш ти викаше той еден отгоре, вика шарпанинец, ама загарска раса. Какво е те шарпанинец? Ката от Сдружение от Срна, Сдружението за съчуване и защита и грижа на животинките. Оса, айде живели, брат. Айде. Нема връзка, айде, накида работа, айде за убава нека. Чекай да видим Мишко Кадар сега, оно опасна животиня, футболер, не видим. А Ката що че каже за един телевизия? Ката е от Сърна за защита на животни, гледаш, он ма леп му да. Ама на никого не му текна да викна Джони, дори имаше стек. Викайте го Джони, да. Нека гнете да гебо. Не го бъркай чешмана. Джони е опасна животиня, иначе он е ловечко куче от расата тибетски шарпанинец. Ай, оса на глава. Ай, па ако правиш добри финти, другата година ще напуниме с вода, айде. Така, нищо, нищо.